Здравейте, приятели! Аз съм Никмастър и днес ще играем отново Bionicle Mask of Creation. Ще играем днес с Копака. И добре. Аз викам да започваме. Да знаете само, че от 16 до 26 няма да има видеото. Защото ще хода на почивка. Да. Тук е гадна арената, защото не виждам къде са тези сините. Буквално само това да се прави в тази игра, трябва да убиваш нещица. Повече ми харесва, отколкото на Тахо. И така. Тази игра ми е забавна. Изглежда яко тази врата. Ти ме удари. Не се. Сега се сложим, идваме тук и бум! Не, падна ми маската. И пак се върна. Ние свършихме. Окей. И продължаваме напред. Да, сега го срещаме този. И това пак да се надява. Надявах се нещо друго да прави този път. Сега обаче да разбрах какво трябва да се прави. Има едно място за босове, което може да го играем само с Тахо там. Но ще можем и с Копака и с всички други, защото трябва да победиме босовете след това с всички герои. С Тахо вчера победихме един и видеото стана по-дълго, но днес няма да побеждаваме този бос. Направо ще излезнем от видеото, ще спрем видеото, имам правит. И ще го побеждаваме след като минем всички светове други. Да. Бум!
Добре. Това просто седеше на едно място и аз реших да го убия, защото защо не. Бум. Раз. Да, и сега нивата стават вече по-дълги. А, не, тук ще ни трябва това. Колко такива ще излезнат? Това май беше последното, нали сега? Бум. Мисля, че има само още... Ага, малко са нали? Да. Пуф. Бам. И това беше последното. Нова част. Окей. И сега пристигаме тук. О, бе. Започна се, сега ще умираме яко. Окей, елата насам. Бам! По-напред ще имам епизод в Pixel Gun какво ти трябва за да оцеляваш. И за да печелиш по-бързо. Монети и такива неща. Кучето ми видя друго куче, почна да вие. О, не. Иска да го убивам за светло. Ела тук бе. Много са. Това дори не ми даде такова. Я. Окей. Днес очевидно ще свършим по-бързо. Да, защото няма да минаваме онзи бос. И това го щупихме. Между другото, вече си купих нещата за нинджа, които ми трябват в Pixel Gun. И сега става само да направя клипчето. Ооо, долу. What the fuck, какво стана? Това преди не го правеше. Бом.
Окей, нова част. И следващата арена, и това май ще е краят за днешния епизод. И след малко ще станем златен. Ще сме позлатени. Това ще ми даде повече. Ма дайте ми малко синя енергия. Точно това ни трябваше. Още малко ни става хора, за да станем златни и готини. Бум! И вече сме златни. Бум, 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 о, факт, това ми харесва. Бум, бум. Ела тук, бе, бум. Ме страх. А така, ела така. О, дай ми синя енергия, дай ми синя енергия. Не, аз не искам да умирам, искам синя енергия. Синя енергия. Пак нищо не ми дава. Бум! Yes! Браво! Yes. И сега идвам насам. Отива ми злато. О, тук ще има 4 арени този път. Ти ми спря златото. Раз. Страх ме. Фак. В последния момент ли бе?
Не знам как, но винаги се получава в последния момент да станат... Не. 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 Това да не си го и помисля. Буф! Бам! И тук сме свършили, сега отиваме по-напред. И това май ще е крайното тук. Яр да умреш. На ти. Ти тъпо чудовище. Само едно разруших с това. Защото другите ми избягаха. Окей. Добре, че ще ги направи само тези слъковете с 3 кръв, защото ще е мъчително, ако са на повече ти да само да си гониш. Охо, това е яко. Завършихме яко. Добре, да видим какво е следващото. И да, сега ще трябва да ставаме. И да свършваме. Ами, надявам се видеото да ви е харесало. И... да, надявам се всичко да ви е харесало. Само да видим частите къде са. Тук има част. Сме взели. Това лизахме, да. Тук има част. Бум. Тук има част. И тук има част. Раз. Охо, той изглежда вече по-яко. Чакай, имаш още? Не. Добре, и това е. Ами, надявам се видеото да ви е харесало. Да гледате стари видеота. Новите видеота. То не, че има много видеота. И да се абонирате за мен. Да лайкнете видеото. Толкова много видеота казах вече. И добре, аз ще ви казвам бай-бай.